Трето поредно равенство за отбора на Несебър, но предполагам не сте удовлетворен от играта на вашите момчета. Защо не се получите? Да, днеска така не се получи нашата игра. Така може даже да сме доволни от точката, с която я спечелихме. Така стана двостър матч, хубав матч. И Ловеч, така Литекс си изтърваха така доста ситуации за гол. И ние естествено си имахме нашите, по-малко. И така двата отбора наистина направиха един хубав матч на този тежък терен, колкото и хора имаше днес. Дали кадровите проблеми оказаха влияние върху боеспособността на състава по такъв начин да се противопостави на гостите от Литекс, че да ги набута в тяхното поле и да си решите рано матча още в началото? Може да оказа влияние. Днес имахме двама контузи състезатели, през седмица се контузиха. Така Николай Костов, нашия капитан, се завърна в редиците, но така явно почувства болки момчето, искаше да излезе, искаше да помогне наистина. Но така преждевременна смяна направихме, не беше това смяната, но и тия момчета, които влязаха, така постараха се с желание, с хъс, наистина да постигнем победа, но така не се получи днес. Възможно ли е да имаш умора от мача, който изиграхте с Лудогорец за купата, или пък да се възгордяли от добрата игра, която показахте? Не, умора нямаше, възгордяване също нямаше. Просто ние тогава пуснахме повече футболисти, които не са вземали участие в мачовете за първенство. Така, но наистина играхме срещу един много добър отбор, какъвто е Литекс.